Незабравими любовни истории. Истински. Поучителни. Вълнуващи. Разтърсващи. Български. Кого и какво обичаме? Входът за омразата е забранен. Всеки делничен ден от 12 часа на живо. Само по Пловдивската телевизия. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Любов по-български, незабравими любовни истории. Аз съм Зоя Тодорова, а до мен е моята колежка Александрина Чакандракова. Честит празник на всички българи! Днес честваме 138 години от избухването на априлското въстание. Днес също така е и 1 май, денят на труда и на международната работническа солидарност. Нашия гост днес е един пълен с енергия амбициозен младеж, който се развива в доста области. Той е председател на студентския съвет в Пловдивския университет, занимава се с различни студентски организации, доброволец е и не на последно място пътешественик. Изключително ми е приятно да ви представя днес Митко Василев. Здравей! Здравейте! Здравей от мен! Нека да разкажеш първо няколко думи за себе си. Казвам се Митко Василев, млад човек на 22 години, още студент. Тази година ще завърша Пловдивския университет. Както казахте, занимавам се наистина с няколко студентски организации. В някои съм доста ден, други вече излизам от студентското самоуправление, защото живота продължава по друг начин, но продължавам да пътешествам, да търся различни проекти, да бъда доброволец. Както споменава, че за няколко студентски организации, как жонглираш с тези дни? Имаш във всяка ръка по няколко, как жонглираш с тези задачи? Ами на първо място трябва много добре да организираш времето си и плановете и приоритетите си. Освен организациите трябва да се учи и пари да се варят, но организациите дават нещо много добро и това е хора, връзки, енергия, младите хора, опита, който имаш, запознанствата. Така че стига да имаш приоритети, те ще те водят, а енергията идва в последствие. Все пак сме млади хора. Нека кажем на нашите зрители, че едно от най-интересните ти пътешествия е именно в Финландия, нали така? Точно така. Как реши да се включиш в програмата и защо точно Финландия? Миналата година имаше презентация на най-голямата студентска организация ISEC в Пловдив, които запознаха с тяхните стажански програми по социални проекти в чужбина, след което се записах и започнах да търся моята програма. Попаднах на изключително добър социален проект, свързан с възрастните хора в Финландия. Винаги съм искал да отида в скандинавските гради, просто беше златна възможност и при положение, че беше финансирана по европейски програми и щях да бъда европейски доброволец, това беше една много добра възможност за мене. С какво те привличат именно скандинавските страни? Скандинавските страни ме привличат с до някъде тяхния суров начин на живот, но в същото време те успяват точно в тази обстановка да се забавляват, да бъдат страните с най-добър стандарт, с най-добро образование, живот. Да, има много лоши неща, но те точно от тях варят поуките и правят много хубави неща. Историите за войни и работи са много интересни. Интересно ми е, какви бяха първите ти впечатления, когато стъпи ти на финландска земя? Първите ми впечатления бяха, че каснахме в 10 часа тяхно време. По принцип България по това време вече беше тъмно. Там си беше нормален ден, слънце. Пътувахме още 3 часа. Прибрахме се, беше слънце, настанявахме се в багажа още 1-2 часа, беше слънце. Беше около 3 часа, трябваше да легнем и си беше слънце. А след това, как ми дава един финландски ден на такъв български доброволец като теб? Ами, рано сутрин се става, защото работата ми предимно беше с възрастни хора. Те сутрин са най-продуктивни и активни. Естествено, отива се при тях, занимавам се с тяхните нужди. След това, след обеда, ходя по различни спонсори и неправителствени организации в Финландия, с които да работим и да правим тяхния живот по-добър. И след това се прибираш и правиш плана си за следващия ден. А тази работа не ти ли натежа в даден момент? В началото беше и наистина изключително трудно, чисто психически, защото ти просто не просто работиш с възрастни хора, които наистина са в много тежко състояние, но това по никакъв начин не ги дискриминира или хората да ги гледат с различен поглед. Това в началото беше шоково за мен, но след това видях как хората ги възприемат като чисто нормални
същества и се свиква с това, даже ти става хубаво и натръгване беше много сантиментално. Ти всъщност колко време беше там? Точно 2 месеца. 1 август, 31 септември, 2 месеца доброволческа служба. А езика, как се оправяш там? Езика, финския език, няма финландски, има фински. Финския е много труден език. Той е от собствена група. Ние имахме уроци всяка седмица, учихме го. Беше труден, но предимството и другото на скандинавските страни е, че там английския е задължителен за учене. Почти всеки знае английски, не срещах проблеми с това да общувам с хората. А и дори след първия месец, като знаех фински малко, той ми помагаше много с хора, които не знаеха добре английски. А някаква голяма разлика да има между нас и тях като нация? Нещо така фрапиращо, което на теб ти е направил голямо впечатление? Ние винаги говорим, че българите сме много топли хора, които са с добри сърца и сме така. Но при тях има обединението, което го пише нашето народно събрание, но за съжаление историята е такава, че ние не сме обединени като български народ. Там са обединени хората, много добри са с останалите, не само чужденци помежду си, много са сплотени и много не че залагат семейните черти и традиции са изключително на добро ниво. Семейството на първо място, всичко след това. Традиционалисти, казваш, големи. Да, спазват се традициите и са много горди като народ. А някаква интересна традиция, която ти присъства, докато беше там, случи ли се нещо интересно? Като нашето пребудисване на яйца, което беше скоро. Някакъв такъв тип да ни кажеш. Този тип традиции не, но знам за една, която е много хубава, зимата. Повечето неща в Финландия случват зимата. Центъра, понеже е много дълъг, като алеята в Пловдив, цялата е в сняг и се взимат от природен парк, не му помня името, лосове и елени, които правят дърпане с шини и състезани. Там футбол, всякакви масови спортове не са популярни, всичко, което е от този характер е много популярно. Нещо традиционно не успях да го видя, за съжаление. Уважаеми зрители, очакваме вашите обаждания на телефон 032-640-366. Ако искате да зададете въпроси към нашия гост, заповядайте. Нещо да ни разкажеш, понеже сме любовно предаване, все пак трябва да минем на такава вълна, за ухажването. Как се ухажва едно финландско момиче? Не се ухажват лесно, защото като цяло те са суров народ и не обичат, така да се каже, много да се мешат с другите. Държат да са финландци. Финландки са финландци, да, се вървят. Да, не обичат много да се мешат. Това, за което говорих, семейните традиции. Едно финландско момиче, как да се ухажва, няма това от коя е националност. Ние сме на първо място два пола с различни характери, ценности, до човек си. Просто индивидуалният подход винаги е водещ, не от коя националност или от къде. Естествено, ако си от друга държава, си атрактивен. Те са чували за балканците, че са с много буен темперамент и се интересуваха от това, но не това е водещо. Търсят много истинските хора, лъжите за тях не са хубаво нещо и ако тръгнеш да сваляш финландско момиче с лъжи, си ударил на голям камък. Романтични ли са финландците? И мъжете, и жените? Или? По-скоро жените са романтични и то в една степен, като цяло сурови хора, емоциите ни ги водят. Ако видиш семейства навън, те не показват много емоции, дори децата им да се разплачат или нещо, за тях това е обикновено. Не ги преследват или пък да демонстрират любовта си, не го правят много открито. Не може ли да видим някоя двойка хваната за ръце, които се разкарат младите, в парка? Младите са даже, бих казал, доста разкрепостени, особено късните часове на деня. Може да се виждат не само хванати за ръка, но и много други сцени. Като цяло, например? Като например стандартните по ъгъл. Каквито ги виждаме и тук. Точно така. Като цяло, младите наистина са много, много демонстрират любовта си и така. А имате някой интересен начин за забавление?
Интересен начин за забавление. Масовото парти там, което те си правят, не е в дискотеките. Там масово се наемат къщи, парти къщи се казват, където задължително има сауна. Ето тук е момента да те прекъсна за секунда и да помоля нашия мил колега да пусне едно видео, именно за сауните. Гледайте! Животът изглежда невероятно спокоен, тишина и ако долитат някакви звуци, със сигурност те идват от сауните. За финландците те са нещо като религия, като наркотик, въобще начин на живот и за хората, пък и за кучетата. Ето този лабрадор чака пред вратата да се напари и той, но още е рано. Най-напред трябва да се нацепят дървата, да се донесе вода, да се приготвят клонките за шибане. Пиенето е хубаво също да е под ръка, особено ако става дума за неделна сауна. Тази сауна, за съжаление, изгоряла е от времето, когато тук се е събирало цялото село. Тоест 20-ти мъже, жени и деца, малки са финландските села. Тук е бил и парламентът, и кръчмата, и родилния дом, ако щете. Добрите сауни са край езерата, наблизо е бараката за дърва задължително. Впрочем, като отиде човек на гости, показват му цялата къща, включително и бараката, тя издава характера на домакина. Ако съдим за финландците по бараките, те са най-подредените хора в света. Какво обаче да кажем за българските бараки и за българите? Продължаваме с сауните. Те биват три вида. Ето първия вид, нормална сауна, къщичка. Втори вид, сауна, вкопана в земята. И тази сауна, саво сауна, както и викат, пушина, тук комин няма, вътре вилнеят пушици и сажди, изглежда и в това има някакво удоволствие. Кучето най-после влиза с хората, настанява се между тях, нагорещените камъни се заливат с черпак вода и адски жешки вълни, или поне така се струва на непосветените, обливат хората. Следва шибани с брезови клонки, до синьо и след това направо в ледената вода. Кучета и хора заедно. След това някоя и друга бира и всичко може да се повтори и по трети. По пътя човек може да се подхлъзни, но нищо. След това се чувства като къпан, е слабо казано. Попитахме един от българите, живеещи от години там, дали и през зимата влиза в езерото след сауна. Той отговори, влизах до момента, докато усетих, че унази ми работа започва да измръзва и се отказах. Е, има и други сауни, модерни електрически, но познавачите не ги признават. Сега за малко прескачаме до Хелзинки. Тук е една, можем да я наричаме. Скъпи зрители, видяхме едно интересно видео, което е заснето преди години от екип на Пловдивската телевизия. Митко, да продължим с сауните. Какво щеш да ни разказваш за тях? Вие питахте за забавлението, масово забавление, наистина да седи в такава къща, където се прави парти, има си диджей и идва момента, в който всички отиват в сауната, там сауните не са като тук 2x2, там са огромни сауни и в Финландия в сауна се влиза чисто гол, студентите, младите хора са на градус, в сауна, голи, купона и там продължава да тече, така че това е... Всичките влизат масово в сауната, да, както да, майка ги е родила. Да, няма задръжки, няма нещо. За мен в началото беше шоково, но първите няколко минути след това просто е много освобождаващо наистина да влезнеш в такава... Ти изпробва точно този модел, да, на сауна. Да, да. Никога не си позволих да наруша правилата и да влезна с бански. Няма проблеми нито за момичета, нито за момчета. Те са смесени, не са разделени. А като цяло чужденците не се ли притесняват да влизат в сауната без банки? За финландците е нормално, но все пак за другите? Аз поне не забелязах, понеже аз не бях единственият доброволец там и студент по няколко програми. Всички го направиха. Момичетата повече се притесняваха. То въпросът е един-двама да го направят след това. Да, момчетата нямат проблеми с това нещо. По-скоро момичетата от чужденците така срещнаха затруднения да се престрашат. А това ли е главната разлика между българската сауна и финландската?
Ми българската сауна, ние ходим с бански, с кърпи, а там хората ходят голи, защото просто така е. Това е традиция. Това е цял ритуал, доколкото знам при тях. Да, те освен да седнат, да се потят, нали, както правим в България, там, както видяхте на клипа, се бият с колонки, търкат си кърбовете, след това отиват да плуват в ледени езера и се вършат пак в сауната. Не е просто да отидеш на сауна, това е изкуство. Една обикновена сауна при тях протича колко време? Може един час, нали, един час сауна не, но излиза се на студеното, плува се, после пак в сауната. Там мъжете казват, че това е най-хубавото място да си говорят. Предполагам също и за жените. Това е като обществено място за много тайни. Ти влезна ли в ледените води след сауна? Ами, ледени, образно казано през лятото, не. Но наистина влезнах в вода след сауна, след това се върнах. Не беше много студено, защото все пак беше лято. Но в зимата да се направи това нещо, наистина е изключително срещано и ако го видим ние, за нас е нестандартно, за тях просто ежедневие. Финландските масажи също така са доста известни. Те някаква техника за ухажване и сваляне ли са там? Как мислиш? За ухажване и сваляне, според зависи на какъв масаж отидеш. Ако е на домашен и ти ще не частен, може разликите да се достигне до някакви по-интимни взаимоотношения, но професионалните, с том ще стигне до професионални отношения, там всичко е така. Но да. Ти беше ли на финландски масаж? Не, не бях на финландски масаж. Сауната ми беше любимото място, финландски масаж, не успях да си позволя. А също така знаем, че Финландия е известна с красивите си езера и планини и има бели нощи. Така. Ти да ни разкажеш нещо, това присъства ли ти на тези красоти? Аз когато пристигнах, да, наистина бяха белите нощи, имаше около 2 часа тъмнина и то беше някакво презазоряване, изгрев от този сорт. Наистина много красива природа, много езера и национални паркове, където ето там семействата си позволяват да ходят и да бъдат заедно с половинката си, да си прекарат хубаво, защото е сред природата, не е в града. Хората са интимно в гората или си имат къщичка, там хотели, трудно могат да се видят, всеки си има къщичка с сауна до езерото и е много хубаво и романтично в същото време. А за друго, имах много добрата възможност и шанс да видя северното сияние посред лятото и то в града, което е изключително рядко. Какво представлява? Ми северното сияние като зелени сини ветрове в небето, спускат се към тебе рязко, променят си формите. Една от формите, които успях да видя, беше като око, беше изключително красиво и си говорих с българи, които са там от 20 години, казват, че това никога не се е случвало лятото и съм имал уникален шанс да го видя и наистина съм изключително радостен. Можеш ли да се поставиш българската и финландската природа? На теб коя ти харесва повече? Българската природа наистина е много по-богата като растителност, като денивилация. Там Финландия е много ниска, по-скоро езерата там са много по-красиви. България е красива, защото предлага много различни върхове, морета, плажовете са красиви, но за съжаление не я пазиме толкова и не я цениме. А там изключително много се я пазят природата. Предполагам, че езерата им са кристално чисти. Да, да. Водните лилии са навсякъде. Изключително красиво, с лодки се влиза, с всякакви такива по морето, как се казваха, водни колела и маги. Да, много е романтично и е красиво и го пазят. Тук българите трябва малко и това да усетят, защото традициите, за които говорих, ако си пазим природата, тя също е много красива. И ако дойдат финландците, тук на тях ще им хареса страшно много. Понеже знаем, че също така много пътуваш из България, би ли сравнил някое място, което си ходил с някое финландско? По красота. Кое българско място може да се равнява? Поповото езеро, то е изключително красиво и самата история, легенда, острова в средата е много, много интересно.
Във Финландия няма такава история. Там предимно се чуват истории за зверове и чудовища, които, нали, трудно са доказуеми. Не, че мита за Поповото езеро е доказуем, но може би това като сравнение мога да направя. А Рилските езера могат ли да се мерят с финландските такива? Рилските езера, те са съвкупност от една така много хубава магия на изглед, защото, както казах, в Финландия няма много тя не е много висока, няма висока надморска височина и всички езера са на едно ниво. Доколкото Рилските езера, можеш да скачиш да ги видиш от различен поглед, много е красиво. Искам и се да се върне малко пак към любовта по финландски. Жените в Финландия красиви ли са? Жените в Финландия са красиви и много естествени, защото те не залагат на това да се доказват на някой. Те са много красиви, нали, модела жена с руса коса, с сини очи, там е масово явление. Има съревнование между жените от Швеция, защото, нали, се твърди, че те са най-красиви, но смея да кажа, че в Финландия жените наистина са изключително красиви и като излъчване, и като поведение. Имаш ли някакви наблюдения какво е финландската жена за финландския мъж? Уважават по-скоро ли ги? Не, да. Хубаво, че го спомена. Уважението там е наистина на голямо ниво. Хората се уважават като цяло. После взаимоотношенията мъж-жена се започва от това, нали, от отношението, от доверието, уважението. Това е не само за Финландия, смея да кажа, че навсякъде това са водещите неща в любовта. Хората да си имат доверие, да се уважават, да имат разбиране един друг, да знаят кога да се разбират. И там забелязах, че няма го това, сега ще си хвана едно гадже, за да си го имам за сувенир и след време да си хвана друго. Там наистина те търсят сериозната връзка, истинската любов, вярват в това, макар че не го признават, защото все пак са суров народ. И там не съм чувал за хора, които се разделят, хора, които имат семейни трагични истории. Просто, може би, традициите, които имат, ги крепят и точно уважението, за което спомена. С това може да се спечели една финландка, когато ти покажеш, че я уважаваш, без да правиш други усилия. Да, и особено ако покажеш романтика, е много хубаво, нали, това, което говорих за колорита, че идват чужденци, защото колкото си по-на юг, хората от юга сме по-темпераментни, по-романтични, те това го забелязват и го харесват. Определено можеш да направиш впечатление, защото един финландец е по-затворен, по-обран. И това е, може би, една от разликите. А ти така ли се опита да свалиш някоя финландка по този начин? Или си... Не, аз по-скоро, по-скоро имах, така да се каже, от Испания, от Франция, така да се други каже, доброволки. Забивки, доброволки, студентки, финландките по-скоро. Не съм искал или нещо такова, но просто... Така се получи. Не се отдава възможност. Много са затворени. Да. Трудни са. Трудни да го зависи от градуса на алкохола. Разкажи нещо за алкохола. Алкохола... Какво обичат да пият? Напиват ли се много? Да. Определено финландците се напиват страшно много, особено зимата. Пият най-много водка. Финландската водка е много известна. Да, нали да не правим реклама. Финландската водка наистина е изключително известна и там, и по цял свят. Залагат много на водка и на бира. Нещо интересно за алкохола там е, че той може да бъде закупен само единствено от един магазин. И този магазин е държавен и цените се определят от държавата. Алкохола е изключително скъп. Но качествен, предполагам. Качествен. Следят го изключително много. За сравнение, една бира, нормална, от европейска държава, която тук е на цена от 2 до 3 лева, там не може да се позволиш за по-малко от 10 евро. Също се отнася и за водката, изключително е скъпа. И самия факт, че наистина държавата контролира това нещо, е много добре и, между другото, много
пари си печелят от това нещо, алкохола да е под контрол на държавата и всички пари в държавата хазна. Това е много добра стратегия, която преди време са е направили. Смея да кажа, че ако се направи тук и нашите хазна ще се напомня. И ние ще тръгнем напред. Финландките жени пият ли? Да. Много или? Пият. Наравно с мъжете. Там няма съревнования мъже-жени кой пие повече. Там всеки пие. Да, жените повече залагат на бирата. Не толкова на твърди алкохол. Те залагат повече на бирата, но бирата е до едно време. След това идва твърди алкохол и всичко сме виждали по клипове, по снимки, как наистина те си правят, да не знаят какво се е случило. Как им се отразява по-голямото количество алкохолто в България? Например, доста хора стават весели, доста хора стават агресивни. Не, агресия там няма. Забавляват се до край. Като цяло до агресия много трудно може да се стигне на всяко едно ниво. Дали е под алкохол или извън алкохол, не са агресивни финландците. Те не разрешават проблемите си по да се сбият. Естествено, нали, прецеденти си има, случат се и тези неща. Но другото интересно е, че като държава, която пие много алкохол, те наистина могат да пият страшно много. Аз съм присъствал на подобни неща. Не съм човек, който пие много алкохол, но нали с мен имаше и други българи, и румънци, и хора от балканските страни, където твърдим, че сме много големи пиячи. Ние сме до едно време. Те след това продължават. Но и нямат спирка. Спирката е вече на земята. Да. Заговорихме за алкохол, може да поговорим малко и за храна. Има ли нещо специално ястие, традиционно, типично, тяхно? Ами там на почете сьонгата, месото от елен, понеже... Еленско месо. Ти хапна ли нещо подобно? Да, хапнах еленско, изключително добро месо, особено когато става въпрос за мъже. Това е месо за алкохол. А може да го сравниш с нещо българско? Типично наше. Като свинското, например. Има ли нещо? По-скоро агнешкото, понеже е тежко месо. Еленското е на същия принцип. Друго традиционно, имат много сладки. Нали, говорим, че Франция, Швейцария са майсторите на сладкото, но Финландия не им отстъпват. Просто нямат световното реноме. Че са добри сладкари, много добро сладко имат. Имат едно традиционно, което се казва салмяки. Всеки там го харесва. Аз бях купил страшно много, за да почерпя българите, приятели, семейство. Тук това нещо е просто е сравнимо с мастиката като вкус. На мен ми хареса, там като го опитвах и затова купих толкова много, но в България. Да се порадват и българите. Митко, липсваш ли ти България, докато беше там? Ти си бил за кратко, но все пак. 2 месеца бях там. Да кажеш, че не ти липсва България, ще прозвучи наистина лошо, но не ми липсваше, защото наистина, както казах, кратко беше времето. Просто самата държава, самите хора, самото устройство е много добро. Тук всеки ден се сблъскваш с някакви проблеми. Там проблемите се разрешават от държавата. Там образованието е безплатно, здравеопазването е безплатно, социалната отговорност държавата към хората е безплатна. Библиотеките, театрите, кината също са безплатни. Държавата спонсорира това нещо. И дори да имаш някакви проблеми, стига да имаш библиотека, театрални постановки, образованието ти е безплатно, здравеопазването, знаеш, че по всяко едно време ти можеш да отидеш на лекар, да получиш адекватно лекарско отношение и парите да не те водят. А в България ние занимаряваме здравето си поради финансовите... Това е може би, защото финландците са направили този хитър трик за алкохола. Всичките предализат в хазната. Това е трика на шегата. Да, но... ми е шега, но наистина парите могат да се разпределят. Каза толкова чудесни неща за Финландия. Би ли останал, отишъл да живееш там обаче? За живот... По-скоро, наистина, да, бих отишъл отново в Финландия, но за живот не знам, защото все пак аз не съм видял истинската суровата Финландия през зимата.
Там се запознах с българи, които са от 25 години, от 10 студенти. Разказвали са ми за зимата, просто е изключително сурово. Аз опишах с мои приятели, които са финландци, и с българите. Там имаше периоди, в които не са се вдигали градуси повече от 20, минус 20. Ние тук, миналата зима беше сурова и беше минус 15. Ние минус 20 не сме виждали скоро. Да, и беше изключително сурово. Там града, в който бях, беше на морето, ветрове, това прави изключително суров в живота. И не знам дали бих живял, но определено системата като държавност е много благоприятна и стандарта е много добър. Тези хора, които си срещнал, българите, които си срещал в Финландия, предполагам, че си разговарял с тях. Усети ли някаква промяна в тях? Типично към Финландия. Ми, станали са наистина по-отговорни за себе си. Хора? Не, по-студени, не. Ние не можем да изтръгнем собственото отвътре. Дори да се родиш там, просто семейството ти е с тебе, то е възпитано, той носи кръвта на българите, но българите там са се сплотили. Те си имат собствена общност и се познават. Дори града, в който бях изумен, че има български ресторант. Изумен, защото това беше на 700 км от столицата Хелзинки, много на север в Лапландия, да видиш как има български ресторант. Те се срещат много често и са обединени. Дори говорят, че искат да направят българско училище, но затова се изисква много време. Заговорихме за образование. Ти си имал досег до различни образователни системи и финландската такава се счита за една от най-добрите. Така ли е според теб? Така е. Фактите го говорят и не само фактите, аз успях да видя това нещо. Финландската система на образование е една от най-добрите в света. Мисля, че е на седмо място в света и в Европа на трето. Едно от нещата, което е водещо, е това, че образованието е безплатно. И нещото, което аз успях да видя, за което хората не говорят, е това, че комуникацията с преподавателите е на изключително добро ниво. Там, че преподавателят е професор, доцент или нещо такова, не е от никакво значение. Това е просто титла, която той е заслужил. Отношението студент-преподавател е на много добро ниво. Персоналната отговорност на преподавателя е на много добро ниво. Университетите са оборудвани изключително добре. Университета, който беше в града, където бях аз, е насочен по-скоро към природните науки, физика, химия и математика. Оборудването там е на световно ниво. Отиваш да учиш с интерес. Преподавателите са там с желание, да. Там, ето една друга разлика, там не се приемат, както в България, по 100-150 човека на специалност, там се приемат 20-30 човека, които след завършването стават професионалисти и наистина през времето, през което се обучават с хората като преподаватели, те залагат на това тези хора да станат професионалисти и да се интересуват. Докато тук много се размива това нещо. Много да, малко хора завършват. Каква е точно разликата и какво би ти привляка от тази финландска система да дойде в българската? Ми, в финландската система също залагат на това, че преди всеки един прием се прави проучване след няколко години колко човека са нужни и се приемат толкова. Толкова човека влизат и естествено селекцията е на много голямо ниво, защото там се борят много хора за много малко места. Другото нещо е, че това е водещото, което казва, че там няма домашни работи. Всичко се случва в училището или в университета. В университета има, всеки университет и всеки факултет има собствена зала, в която студентите могат да ходят да учат и си я наемат с мултимедии, компютри, библиотеката е безплатна. И нещо друго, което е интересно, нещо, което е интересно за студентския живот е това, че в подземието на всеки един университет има така наречената парти хаус на факултета, където е едно огромно хале, разпределено на различни нива и стаи. Всяка едно такова хале си има собствен бар, мултимедия, дискотечна апаратура и студенти могат да се забавляват дори когато са на лекции. Но това не пречи на учебния процес, естествено, алкохол е.
Тъй като сме към вече съвсем към своя край, ще ни кажеш ли нещо на финландски? Нещо на финландски мога да кажа Тервятулова, Киитош, което означава, че много благодаря, че съм тука и ви приветствам с това, че ме поканихте. Ние също ти благодарим много за това гостуване. Уважаеми зрители, оставям ви последните слова в ръцете на моята колежка Александрина. Благодарим ти също така много. Драги зрители, нека ви поздравим за този празник, който е деня на труда, с думите, че работата краси човека, но още по-красиво след това е почивката. Усмихна ден от нас и останете с програмата на Пловдивска обществена телевизия. Незабравими любовни истории. Истински. Поучителни. Вълнуващи. Разтърсващи. Български. Кого и какво обичаме? Входът за омразата е забранен. Всеки делничен ден от 12 часа на живо. Само по Пловдивската телевизия.